Ако искате скъпи игри на ниски цени, моля посетете Kinguin. И ако искате са още по-евтини, можете да използвате моя промокод TheFrostBay с 3% отстъпка. Линк към сайта долу в описанието. Take me. И здравейте хора, както вижте днес ще правя реклама на 3 канала. На останалите канали аз ще направя после реклами, няма да е сега, ще е после, защото тук тези канали успяха да ме грабнат, харесаха ми адски много. Така, първи канал е Deadly Fail. Така, какво има в канала на Deadly Fail? League of Legends, 7 часа стрим, дори 8. Unboxing, League of Legends, Overwatch, CSGO. Чисто нов канал, всъщност не е чисто нов, на един месец, но нищо съжалявам ако се чуе това. Да, хора, бих казал редовен, като гледам неща, защото аз го знам отскоро много як. Можете да се абонирате за него, поне 100 абоната, хора. Ще ви хареса, обещавам ви, ако се фенове на тия 3 игри, League of Legends, Overwatch и League of Legends, CSGO и Overwatch. Вероятно ще има и повече, не съм сигурен. Мисля, това зависи съвсем от него. С това моля отидете и се абонирайте за него. Ще има линк към канала му долу в описанието, както и на другите хора. Следващия човек е... В смисъл, следващите хора, защото това са 3 човека в този канал. Legendary Team. Както казах, линк към техния канал също ще има долу в описанието. Това е един чисто нов канал. 5 дни. Както вижте, 5 дни. Minecraft, Paladins и Minecraft, както вижте, съвсем редовно качване. Така, ето. Така, нека им прочетем, защото е интересно в канала. Ще качваме 3 човека, както казах. Ще качваме клипове в вторник, четвъртък и неделя. Добре, ще правим стримче също. И клипове, да, яко, защото ще има и стримчета, ще цъкаме игри, които ни кефат. Вие можете да пишете игри и ако ни изкефат, ще ги цъкаме. Под стримовете може да задавате въпроси и ние ще ви отговаряме. Ще се постарая да качваме интересни и забавни клипове по посочените дни. Благодаря. Значи яко е, защото са си посочили дни, в които ще качват. Това е готино, че са го направили. Посочили дни, в които ще качват. Според мен лично е много добре. А не да се чуеш кой ден ще качи и нали, някой ютубър ти кеф и ще чуеш кой ден ще качи. Това е много готино, за моят абонент за тях линк към сайт, линк към канала им долу в описанието. Така, и последният човек, на който ще направя реклама днес, това е Shocky Bear. Това е каналът на Shocky Bear. Така, в него има 2 клипа, които, както виждате, са от преди една седмица. Защо? Защото той прави стримове, които той не качва в YouTube, но прави стримове. Има колко сабскрайбера? 17 сабскрайбера. Това да качат поне 10 сабскрайбера повече, за да знам, че са ви скепили от сорта. Да, както виждате, 2 клипа ще има повече. Кажете там какво снимам, разбира се това. Добре, първия клип да кажете какво снимам. След това GTA 5, вау, GTA 5. Една много яка игра, хора, GTA 5. Поредица, аз лично съм вау, хайп. Много хайп за тази поредица. Хора, лично аз. Можете да се абонирате за Shocky Bear. Линк към канала му, както и на останалите долу в описанието. Можете да се абонирате за тях, абонирайте се за мен. И това е.